германците, а баща ми с комунистите. Сега е наш ред. Маузер 7. Тика. Добрите германски оръжия. Така е. Ще свърши работа. Убийството на Волстария ги е изплашило, както планирахме. Скоро би трябвало да преместят първата ни гишета. Как ще разберем дали това е? Ясно. Да приключваме. Би. Всичко е наред. Това са братята ми, Войслав и Зоран. Сержант Бекет. Американецът, който взривява коли на улицата, се вижда тук. Той не е част от плана. Присъствието му застрашава бягството напада. Сега е тук. Нямам избор. Може ли на английски? Настанал е голям смут след убийството на Волстария. Сутринта ще прехвърлят американеца заедно с няколко политически затворници в Пожаревец. Без мене. Пожаревец е непробиваема крепост. Заведат ли ги ще бъдат екзекутирани. Добре. Трябват ми петима от най-добрите ви стрелци, както и Картер. Какво смешно има? Няма кой да ви помогне, освен нас. Да. Вие тримата сте цялата съпротива. Да му кажа ли? Да. Добре. Кой е най-добрият стрелец? Ура! Че са удари, прави каквото ти казвам. Aleluya. ¿Por qué te has pinchado? ¿Ahora? ¿Cuándo comiste? Pues tenemos que lavarlo. Vale, páralo, ¿no? Слушай.